Но розата, колкото и да е красива и прекрасна, тя се оказва една доста манипулативна и суетна дама, която го изкарва извън нерви и той просто избягва от планетата, за да избяга от нея в крайна сметка. Здравейте, скъпи приятели, уважаеми зрители! Вие сте с подкаста България чете. Аз съм водещата Мария Лозанова. Приветствам ви в първият епизод на България чете и това не е просто подкаст, а подкаст с кауза и събитие, което се провежда тук в Арт Бар Мисия 23 на живо. Днес при мен е Анастасия Левордашка, която ще сподели своите 3 любими книги. Но преди да преминем към разговора, искам да ви кажа, че имаме кауза, която подкрепяме и за да разберете коя е тя, останете с нас до края на епизода. Радвам се, че сте тук с нас, защото това означава, че вие не просто обичате хубавите думи, а обичате смислените разговори и добрите истории. А сега нека да се върнем към Анастасия, за да ни каже тя, обичаш ли да четеш и кога започна тази любов към четенето или може би насила си се? Здравейте насила. Първо на всички тук. Благодаря за поканата. Много се радвам че сме тук заедно и може така да прекараме едно приятно време, да си поговорим за книги и за изкуство като цяло. Аз все пак... Ти си човек на изкуството. Да, аз съм човек на изкуството. Занимавам се с кино, театър и музика. Любовта ми към книгите изобщо не мога да си спомня кога всъщност започна, защото е от много рана детска възраст. Аз все пак съм от едно поколение, което още нямаше така телефони. Нямахме телефони в ръцете си и по някакъв естествен начин всички четяхме. Значи все пак обичаш да четеш. Да, обичам да чета. Особено, всъщност, поезията е причината да започна да се занимавам с актьорско майсторство, защото още от дете страшно много обичам да чета поезия. Разбира се, и от дете пишех някакви неща, които сега като ги чета, нали, се смея, но да, бих казала, че четенето по някакъв начин е и причината за пътя ми нататък. А обичаш ли така да рецитираш? Спомням си аз, когато бях малка и учихме някое стихотворение на Исус, много обичах така да се вживявам в него. Представям си те и теб така в тази роля. Обичах да рецитирам, но не обичах, примерно, много мразих, като дойдат гости вкъщи, защото много си ходиха на гости по това време хората. И идват гости вкъщи, айде сега стани, кажи едно стихотворение и спее една песен, нали, нещо като шоу програма. Сега ще направи представление. Това не го обичах, иначе така, насаме като си оставах, много обичах да... Значи някак още от малка, чрез литературата, ти си стигнала до това, че ще се занимаваш с актьорско майсторство. Да, чрез литературата и най-вече чрез поезията, но и чрез литературата като цяло. Добре, днес ни донесла 3 книги тук, които са твои любими книги, нали така? Особено едната, всъщност, която така тук е поставена на пиедестал, Малкия принц. Мисля, че сега поне 80% от хората тук са я чели. И това е една много моя любима книга. Нали, много хора могат да кажат, това е една детска книжка, толкова малка. Всъщност, това е една от най-дълбоко психологическите и философски книги за мен лично. След малко ще говоря за нея. Не съм я чела страшно много пъти и във всеки един етап от живота си откривам различно нещо, което ме грабва и различен смисъл, който откривам за себе си. Може би това е най-ценното в тази книга, но за нея ще говоря накрая. Може би си я препрочитала. Добре, накрая се оставяме нея. За черешката на тортата. А другите 2 книги всъщност... Аз имам доста любими книги. Много ми беше трудно да кажа сега, това са ми 3 любими книги. В никакъв случай. По-скоро избрах книги, които са доста различни сами по себе си. Даже едната все пак е по-социална и с политическа тематика. Може ли да кажа заглавието? Да, това е на Джордж Оруел, Фермата на животните. 1984, може би е по-голяма класика, също ми е любима книга, но някак си прекалено много се припокриват и избрах Фермата на животните и защото сме ограничени във времето и мисля, че по-лесно мога да разкажа за нея. Другата е на Павел Спасов, Греховната любов на зоографа Захари. Тя е по-архаична книга и колкото да е привидно мъничка книжка, всъщност се чете доста трудно, защото стила е просто архаичен и наистина по-трудно се възприема и чете. Това е 4-то издание в света на тази книга. Тя затова така изглежда, все на всеки момент ще се разпадне тук на масата.
и даже така няма да мога от нея да отворя нещо да ви прочета, защото така бая се позатрила и съм даже попълвала с моливче там, където се е позатрил Мастилото. да, мастилото. Тя също ще ви разкажа и за самата книга, но е много интересна самата легенда и история, която е свързана с книгата. Аз само по цената тук мога да определя, че е доста старичка, 46 стотинки. Да, 46 стотинки. Чудесно. Обаче искам да те провокирам така с един въпрос лекичко. Да. Защо няма поезия тук? Ами защото се притеснявах, че ако донеса поезия, ще тук ни рецитали, да ставам да чета, да рецитирам. Ти имаш травма. И реших предварително да се застраховам. Семейните сбирки. Да, имаш ли всъщност така любимо нещо от поезията, което би споделила с нас? Любим поет. Може би Може да е сборник, може да е конкретно произведение. Конкретно произведение не мога да кажа, защото аз имам такава ритуал сутрин, рутина, като стана и почна да чета поезия. И тя както Малкия принц и въобще като всяка книга и нещо в живота ни, в различните етапи, в които се намирам, различна поезия ме е грабвала. Дали любовна, когато съм била в някакви любовни мъки, дали по-социална. Може би сега вече съм на етап, който обичам да чета поезия, която е по-скоро свързана с посоката и търсенето, вътрешния мир, как всички сме едно цяло, това, което ни обединява. Напоследък даже все повече си мисля колко свързани сме всички и това колкото е прекрасно да е, ще вметнато, защото е много така на дневен ред за мен и е доста свързано, може би, и с двете книги. Колкото сме свързани с фермата и с фермата и с Малкия принц, че наистина всичко е едно цяло, едно свързано и ние сме част от него. И когато в света или в човека до теб и пред теб нещата не са добре и се рушат, ти няма как да бъдеш и ти съвсем добре. Много интересно как може би научаваш за себе си чрез това какво те вълнува от литературна гледна точка. Абсолютно, абсолютно. Това търсене. Малкият принц е като Библия за това нещо. Стигла ли си до прозрения чрез поезията? Чрез поезията? Научавайки някое произведение, стигла ли си до някакви заключения, за които не си се сещала, но може би чрез литературата, чрез произведението самото си стигла? Със сигурност. Със сигурност. Просто толкова от буквално изкуството, това му е най-голямата сила, да стигаме до някакви прозрения за себе си. Хубавото изкуство е там, където се откриваме ние в него, поне за мен. Но ми се случва, примерно, като чета някое стихотворение, да настръхна така за едно. Както по-често може би става с музиката. Но много ми се случва много обичам да чета и Шекспир. Колкото и да е странно, в преводите на Свинтила, Валери Петров е... Нали, и Валери Петров. Да, е велико, но просто Свинтила някакси са по-близки до мен. В интерес на истината Свинтила е написал един страхотен роман също за живота на Захари Зограф, така да го вметна. Но сонетите на Шекспир, да, са неща, които много, много са ми помагали във времето да стигнат до прозрения. И знаеш ли какво се сещам? Ти започна с психологическата част на Малкия принц, но аз откривам как в теб поезията лекува и всъщност има психологическо въздействие върху теб. Да. Изкуството има психологическо въздействие върху нас. Тоест това е такава сила и толкова опасно оръжие. Добре, искаш ли сега да ми разкажеш малко повече психологически как ти е повлиял Малкия принц? С Малкия принц ще започнем. Добре. Малкия принц всъщност е написан през издаден през 1943 година, но абсолютно е все написан сега. До днес е на 100% актуален. Екзюпери всъщност е пилот. Предполагам, че повечето хора тук знаят за неговия живот и той пише тази книга. Самият той има една катастрофа в пустинята Сахара и всъщност книгата, нали, главният герой е пилот, който попада в една пустиня и там вече на ръба между живота и смъртта среща Малкия принц. Като Малкия принц сега вече всеки може да по различен начин да го интерпретира. Аз винаги съм го интерпретирала, че това е всъщност вътрешното дете, което е дълбоко потиснато в
нашия главен герой. И да, виждам, проследявам в тази, колкото е малка тази книга, проследяваме наистина как той все повече героят започва от един сърдит възрастен, който е конскапаци и няма очи за красивото, нали, живее изцяло в собствения си проблем, който е доста сериозен, нали, че ще умре, защото няма вода и храна в пустинята. Но как все повече се връща към детето в себе си. Това... Аз така винаги съм го интерпретирала, че всъщност Малкият принц, това е неговото вътрешно дете, което го спасява да премине през тези изпитания. Вътре има изключително много символика. Сега като започнем розата, която е... Как бих определила? Да, лисицата. Розата може би е символа на любовта. Самата книга, ако трябва да определя с 3 думи, бих я определила, че е книга за любовта, живота и смъртта. Добре, много хубаво. Така бих я определила. Хубава интерпретация. Да, като розата е символа на любовта, а лисицата, която е изключително важен персонаж, тя открехва всъщност вратата какво е любовта. Тя е символа на приятелството, според мен. Според мен. Да. Звездите са символа на мечтите. И в самата книга всъщност, чак след смъртта на Малкия принц, което по някакъв начин е символ към героя, че той вече изцяло себе си се е върнал към вътрешната си аз, той поглежда звездите и ги вижда по друг начин. Той ги вижда с други очи. Самите ние трябва да замислим всъщност как виждаме звездите. Ето това е нещо, което тази книга ме е накарала също да замисля. Виждам ли звездите, как ги виждам, нали всъщност планетите, тези 7 планети, 7-та е Земята. Така. 6 от тях, те са, нали, той живее на астероид B216. Може да греша, не съм добре с цифрите, но астероидите всъщност това са малките вселени. Защо във всичките тези 6 планети, освен Земята, 7-та, която той обикаля преди да стигне Малкия принц, напускайки своята планета, обикаля през 6 планети и на 7-та стига на края на Земята. Във всички тези 6 планети живее само по един човек. И сега не е случайно, 7 планети, те със сигурност има някаква така пряка връзка към 7-те смъртни гряха, защото на всяка планета живее по един човек, който олицетворява алчност, суета, гняв. И всъщност той пропътува през 7-те смъртни гряха и стига на края на Земята, което е нали, детска книжка, но всъщност е изключително дълбоко. Може би си е чела повече от веднъж. Да, повече от веднъж, за да мога да стигна до тези изводи. И всъщност тези 7 планети, тези астероидчета са вътрешния свят на всеки един от нас. И той преминава през всички тези етапи. За да стигне до? За да стигне отново до там, откъдето е тръгнал. Всъщност той защо напуска своята планета? Предполагам, че повечето хора си спомнят, но ще разкажа, защото заради розата. Тя е, нали, така основен също персонаж в книгата. Розата, която казахме, че е олицетворение на любовта, но за мой шок не на тази чистата и съвършена любов, тя идва само от страна на Малкия принц. Но розата, колкото и да е красива и прекрасна, тя се оказва на доста манипулативна и суетна дама, която го изкарва извън нерви и той просто избягва от планетата, за да избяга от нея в крайна сметка. И много интересно има една реплика, така, която ми се запечата, пак казвам, няма да я пресъздам точно, за да не ровя сега тук, която ми се запечата за любовта, че той в един момент осъзнава как аз не трябваше да я слушам какво ми говори, а трябваше да усетя какво ми дава. Тя ми даваше ухание, защото там се разказва в книгата как цялата негова планета е ухала по друг начин, когато розата е там и че му дава слънце и светлина. И това е изключително директно в сърцето тази фраза, колко е точна за любовта. Моята любима част е за това как го попита лисицата защо толкова специална розата и той каза, че всъщност има много други рози по света, но неговата е специална, защото именно той се полагал грижи за нея
И това прави толкова специално. Да, това е естествено. Това е всъщност една от... Любима част. Да, една от най-култовите фрази от книгата. Когато малко преди, не знам дали си спомняш, но малко преди Малкият принц да се срещне с лисицата, минава през една градина, където има още, мисля, че бяха много други. 5000 същи. А той до този момент си мисли, че единствената в света роза е розата на неговата планета. И той с това така спухло пак пази я като нещо безценно. И всъщност изведнъж се озова в една градина пълна с същите рози. И това е краха. Всъщност там е неговия крах на неговия персонаж. Той се срива, започва да плаче. И тогава се появява лисицата, която успява да му обясни, да го убеди, защо е специална. Защо неговата роза е специална. Заради любовта и грижата, която той е вложил в нея. Точно така. Добре, нека да преминем и към следващата. По някакъв начин свързваш ли ги всъщност? Да, свързвам ги. Аз накрая ще ви разкажа всъщност какво общо между тези книги. То привидно няма нищо, но всъщност има общо. Следващата, Малкият принц е написана, издадена през 1943, а пък Фермата на животните е написана през 1943 година. Интересно, че книгите са абсолютно различни, но са в една и съща година. Фермата на животните мисля, че 1937 година. Как я избра изобщо? Аз не бих посегнала към тази книга. Така ли? Кажи ми как стигна до нея. Аз, колкото е странно, доста се интересувам от политика и въобще какво става по света и при нас и въобще във времето. Той ставало 1940. Той както и да е ставало, така и като прочетем книгата, виждаме, все едно е направо същото, защото тук не става. Някой препоръча ли тя как? Не, тази книга специално никой не ми я препоръча. Препоръчаха ми 1984 и вече прочетейки я, посегнах и към тази книга. Да, странно е, нали, че не си тук някакъв любовен роман, а точно тази книга. Тя, както казах, 1937 година е започнала идеята за нея, 43-та написана, но се издава чак 45-та, защото книгата среща доста сериозни проблеми да открие издателство, което иска да я издаде. Защото по някакъв начин все пак са искали да поставят някаква цетка, нали? Вътре тя така започва книгата, той самия автор описва проблемите, през които е преминал, докато книгата бъде издадена. И всъщност какво в нея откриваш по-специално, защото днес си я донесла тук, значи, че тя е една от твоите любими книги? Да, пак казвам, начин те е докоснала? Не мога да спра на 3 книги само, но... Нещо е променило в твоя живот или има нещо конкретно в нея, което намираш за по-специално? Много ми харесва как Оруел е успял да постави едни много сложни политически процеси, наистина, които са и тогава, и сега във времето. Сега не искам да почна да говоря за политика, разбира се, но той успя да ги представи по един изключително прост и начин, по който всеки би могъл да го възприема, както тук психологията. Само, че тук става дума за нещо друго. С изключителна лекота тя се чете наистина на един дъх тази книга и както ти се струва, че четеш нещо много просто, в един момент се оказва, че хич не е така. Действието се развива в една ферма, няма фермата на животните, където животните изведнъж, не много изведнъж, то тръгва така с години наслояване. Един майор, който е прасе, така започва, той е първият, който започва да говори за възстание на животните и те малко по малко им се натрупва едно озлобление срещу хората, че се възползват от тях, че се държат зле с тях, че живеят в мизерия и решават да направят революция. И да завземат фермата и да изгонят. Значи това си много... Животните са олицетворение, т.е. Животните са олицетворение на всичко, което се случва. Всъщност те гонят... Какъв е най-основният смисъл, който аз извадих от тази книга и може би до някъде дори открих някакво вътрешно спокойствие, понеже аз много се паля към това, че нещата не са справедливи, това, че гледай какви хора въобще застават на такива позиции, говоря по света, нали, как е възможно. Но всъщност тази книга по някакъв начин илюстрира това, че... Да, свинете всъщност, те малко по малко, завзимайки
властта животните, свинете стават като лидери на животните. Малко ти си казваш, нали, те са лоши, свинете са лошите, Наполеон най-вече, нали, този, който е главният. Той всъщност е първоизточника за Наполеон е Сталин, нали? То си го пише и в книгата, той е неговия прототип. Да. Но всъщност, дали свинете са лошите или властта е тази, която променя хората? Тук е големия въпрос, който и до ден днешен ние не можем да... И може би се чувала този израз, който е, че ако искаш да разбереш един човек какъв е, да му дадеш власт и пари. Абсолютно. Дали свинете са лошите или... Защото в началото те са добри. В началото лозунга всички животни са равни. След това обаче изведнъж лозунга става всички животни са равни, но някои са по-равни. И затова не знаем, ако примерно конете бяха станали на място на свинете, дали нямаше да е пак същото. Това е то големия въпрос. Много обичам, когато една книга предизвиква въпроси. Да. Ето ти си се задавала доста въпроси. Дали всъщност в ядрото си ние не сме ужасно еднакви? Не знам. Все още в този момент житейски, който се намирам, не знам. И това е, което най-много... Не, чела ли си повече от веднъж или не? Два пъти съм чела, но първият път, когато я прочетах, ми беше прекалено рано. Може би бях на 21-2 години. И честно казано, много не... И как поне, че пак да... Не я разбрах. Просто се сетя за нея, видя случайно или не? Не, аз тогава я прочетах, така... И вече във времето нещата, които започнаха да ме вълнуват, това, което говорим, как изкуството и книгите, много е важно в кой етап от живота си ще отвориш да ги четеш. Да, ти сега казваш, че никога не би посегнала към нея, но може би след 10 години може да посегнеш. И сега събуждаш моето любопитство, аз може и да... Абсолютно е така. Наистина, вече в една друга възраст исках отново да прочета тази книга, защото започнах, робейки спомена си за нея, разбрах, че сега, ако я прочета, ще видя всичко по друг начин и ще мога да анализирам в себе си съвсем по друг начин. И тя е много дълбока книга, наистина, и се чете на един дъх. Лека е за четене, което това е голямото майсторство. Хем да поставим много сериозни въпроси, хем да е лека. Това ми беше един от следващите въпроси, защото прочетох я и така и си представих как си я прочела за 1-2 дни или една нощ даже, може би. 2 дни, началото, да. Просто имах времето все пак да го направя. Това е проблема с четенето. И преди това говорихме за Малкия принц, всъщност, който не е книга, която се чете за 1-2 дни. Тя си има доста осъзнавания. А също каза и за третата ти книга, че тя не може да се чете просто и така. Тя трябва да се чете по-бавно, по-архаична. Предполагам, че се е чела по-бавно. Да, аз не съм я чела също така веднъж. Тя е много мъничка, но се чете бавно. Тази книга всъщност започнах да я чета, защото много ме интересуваше легендата, свързана с нея. Каква е тя? Захари Зограф е изключителен художник, който всъщност прави вид революция в живописа. Аз съм дете на майка художничка и дядо ми е художник и оттам... Поколенчески. Да. Рисувам само за удоволствие, така се случи, но всъщност... Това си Зограф си е съвсем още по... Да. Но той наистина прави някаква революция в живописа и особено в рисуването на икони. И така сега тук легендата разказва, че всъщност повечето икони, които е рисувал той, женските лица са на една и съща жена и не са нарисувани по каноните, който е църковния. Знаете, че иконите се рисуват по църковен канон, а са по-различни. И малко по-късно се открива един негов портрет женски, който той е нарисувал на жената на неговия брат, Християния се казва. И всъщност се открива, че всички тези лица, всички тези икони е именно тази дама. Той рисува навсякъде нея, всъщност. Това е вече, това не е само легенда. Не е само легенда, то си го има, това специално си ги има нарисувани. Тоест тук вече излизаме извън легендата. Легендата е, и самата книга е вдъхновена от това и не само. И всъщност, освен, че е било и доста скандално за това време, че той е нарисувал портрет на жена, не е било много прието
специално тук при нас, да се правят портрети само на жени. Тогава в общи компании с мъжете им, деца, така. И въобще пък на жената на брат му, това нали още по... Знаеш ли в кой период е създаден? Аз съм се записала, защото с годините знам, че 1800 и... Да, ето. Значи той е реден 1810. Предполагам, че в книгата периода е между той на 15 години, когато заминава всъщност на Горбет да става чирак и да рисува. На 22 години се връща и до 43 годишна възраст всъщност той тогава умира. Проследяваме неговия живот. Той е роден 1810, значи от 1825 нататък до неговата смърт до 53 всъщност. Иначе книгата кога беше написана, тя мисля, че 1960-та, 57-та, някъде там. Да, от Павел. 1984-та. 84-та, даже съвсем. Павел Спасов. Да. Добре, в нея какво всъщност има? Има ли нещо свързано с легендата, която сподели? Да, значи сега кои са нещата, които ме грабнаха изобщо да робя в тази легенда. Той е роден в град Самоков и всъщност книгата започва с едно, не мога да го прочета, страшно е изтрито, слушах го онлайн четене, за да позаписвам. Там, където описва, че в град Самоков, в манастира Свети Никол. Само секунда. Как се казваше? Може да препишеш. Да, сега ще препиша тук, да. Защото това е много... Е хубаво да знаем историята ни. Днес е български празник, 24 май, да честитим и на всички, които са тук в залата. Много хубав български празник и е хубаво така, че засягаш тази тема за един български революционер. Да, абсолютно. Будител. Будител, да. Будител. Скоро. Тук не пише, но в Самоков в манастира. Всъщност, тук е описано, че когато се отиде там в град Самоков в този манастир, можем да видим двата им гроба на Захари Зограф и на Християния, един до друг. Аз отидох. Не беше вярно. Аз отидох до там, в смисъл толкова бях по едно време запалена. Е написано в книгата, че са един друг. Че така, да, но после се оказа, че понеже всъщност, ето сега друг факт, който нали, легендата се ражда, първо от това с картините, което ви разказах, второ от другия факт, че нали, защо хората започват да си мислят, че между тях има много силна романтична любов между Захари Зограф и жената на брат му, защото как умира самия Захари Зограф. Тя така и започва книгата. В град Самоков е било едно наистина от най-страшните места в България, които са били засегнати от чумата. И самата Християня, за съжаление, се разболява от чума и всички останали мъже и децата и родители, така нататък, я изоставят, за да могат да се спасят, нали, защото тя вече е много тежко болна, и изоставят и заминават от град Самоков, а тя остава да умира общо взето там, защото е тежко болна. И Захари Зограф всъщност отива при нея. Това е исторически факт, той така умира. Той се заразява от нея. Тя отива с риск за живота си при тази, нали? Сега, пак казвам... дали брат му е бил там? Не, всички остават, защото, нали, деца и така нататък да бъдат спасени. И той всъщност... Аз тръгнах от интереса си към Захари Зограф като художник и всъщност малко по малко разбрах, че всъщност той е така умрял. Той умира, отивайки при тази жена, която това е невероятна саможертва. Сега не вярвам някой... Това трябва да има много силна любов човек, за да го направи най-малкото. Иначе няма писма, няма историческо доказателство за всичко, което пише, което се случва между тях в тази книга. Но от тези две неща, това, което казах с картините и това, че той умира, отивайки при нея, всъщност се ражда тази легенда. И книгата. Книгата има моноспектакли, заложени върху книгата и легендата. Има опера "Греховната любов" на Зографа Захари. Има представления. Наистина се заслужава. Аз съм гледала някои от тях и интересна е много историята и много е така докосваща и вълнуваща, поне за мен. Но ти сама каза, че има разминаване между факти и нещо, което е написано в книгата. Тогава можеш ли да се довериш на тази история? Значи, тук абсолютно на 100% има
така добавено от автора, изкуство и творчество. Разбира се, че цялото описание на любовта им и на събитията вътре няма как да бъдат, те не са доказани, няма писма открити между тях, примерно както е между Лора и Яворов. Да. Не, няма писма, няма открити факти. Единствените два факта, на които лягаме, е това, което споменах за картините и за начина, по който той умира, връщайки се в град Самоков, за да я посети. И как се отрази тази история на теб? В личен план по някакъв начин отразявала ли ти се? Може би съм се питала дали такава любов би могла да съществува. Да, тя всъщност, нали, то не е случайно греховната любов. Тя не е на 100% нещо положително. Пак казвам, че това е съпругата на брат му, въпреки че тя самата християни е детската му любов всъщност. Той заминава, за да може да стане достоен за нея, но връщайки се тук, тя вече е жена за брат. Но тя е олицетворение. Тази жена по никакъв начин не го допуска до себе си. Нещата са много чисти и светли. Тя е олицетворение на смирената, добра жена, съпруга и на достойния човек. Чак когато умира, всъщност, тя по някакъв начин загатва любовта си към него. Едва ли не. Просто да, разбира се. Дали е било несподелена любов или по-скоро? Не, споделена е била, но все пак това, всъщност книгата, най-големия конфликт е в него, но после откриваме в нея този невероятен вътрешен конфликт между моралните устои, християнските норми и тази любов, която изгаря човека, защото непохвалвото е, че в книгата се вижда как колкото по-силна и голяма става любовта му, толкова по-велико става изкуството му. Така или иначе знаем, че наистина, за съжаление, повечето световно изкуство се ражда в големи болки и страдания, дали било любовни или световни, във войни и така. От твоята гледна точка, кое е по-голямото вдъхновение? Любовта и може би страстта или разочарованието, страданието, болката? Според теб, кои произведения са по-силни? По-велики дори? Да, мен по принцип не ме грабва дори и в изкуството. Тази част, където се правим на жертви и страдаме и се тръжкаме, това по-скоро самото преодоляване на ситуацията, това да бъдем достойни и силни във всяко едно отношение, каквото и да ни се случи и как ще извадиме позитива за себе си от това, дали ще го превърнем в изкуство или в нещо, което да бъде жизнеутвърждаващо, а не да рушим себе си и околните, защото човек, когато е наранен, обикновено много по-лесно да тръгне по пътя да руши себе си, света, околните, а много по-трудно да създава. Съгласна съм. А ти като актриса имаш ли предпочитания дали да играеш, например, трагедия, нещо по-минорно или по-мажорно? По-минорно или мажорно. В музиката определено мажорните... Предпочиташ мажорните. Мажорното звучение повече ми харесва, но... Не мога да кажа. Не съм приемала себе си като комедиен актьор, но обичам да играя комедия, обичам и драмата. Всичко, което е стойностно и открия смисъл за себе си, успея да се свържа, е добре дошло. А някога имала ли си предпочитания за това каква роля искаш? Имам, разбира се, някакви роли, които са ми мечтани. Например, на християни от греховната любов. Ти каза, на че Захари. има представления. Да, но все още няма точно такава драматизация. Между другото, има потенциал да се направи сериозна драматизация на това произведение, но се изисква сериозни умения. Разговаряла ли си с някой на тази тема да се направи? Да, разговаряла съм. Не мога да кажа, че това не е път, който съм мислила в тази посока. Най-малкото трябва някой, който сериозно може да смени този архаичен стил, в който е написана, защото не виждам как в съвременния свят може да задържим зрителя с такъв тип израз архаичен. Той е страхотен, но не е достатъчно достъпен. Да, т.е. според теб може да стане чудесно произведение, ако се модернизира, да кажем. Да. Екранизира, може би? Да, и за екранизация. Може да има екранизация, аз не знам, честно казвам. Но историята е страхотна. А какво е мнението ти за постановката, която си каза, че има? Аз гледах опера преди време. Беше интересно. Българска опера.
Не съм гледала постановката. Някъде четах, че има, но тя не е... Тя е по-скоро по легендата, отколкото по романа. Може да греша. Нали, не искам да се изказвам на 100%. Но преди време гледах моноспектакъл. Преди много години. Може би преди 9 години. Беше много интересна. Е така, има потенциал да се реализира. Много ще е хубаво след време да ни поканиш на постановка, която ти играеш, Християния. Вижте, никой Виж, сега от този разговор може да излезе нещо велико, хубаво творчество, и да докоснеш с тази история много други хора. И много ми харесва как ти си открила смисъл покрай родителите си, запалила си се. Тоест тази книга като че ли най-близка до теб я усетих от твоя разказ, защото тя е свързана и с твоето семейство, с твоите родители, последствие с любовната история. Виж, дори си инвестирала време това да отидеш до гроба, нали, за да видиш. Това не е случайно нещо, това е действие от твоя страна, така че усещам като че ли най-силно те повлияла. И даже е оставила хоризонт пред теб. Тоест тя има минало, настояще и бъдеще. Така е възможно. Не знам, не мога да преценя, не мога да ги сложа на кантара. Съм и още много любими книги, за които мога така да съм ходила на някакви места заради тях, където се описват. Ако имаш някакво място, което сега до Сахара, трудно. Бих отишла, но ще е доста трудно за да срещна Малкия принц. Да, там надали ще го намериш. Може би, няма такава легенда. Ако не пия там няколко дни вода, както главният герой, може и аз да го видя. Може да го видиш. По принцип. Черен хумор, така карахме. Сега, ако вървим към финал... Искаш да кажеш какво общо между книгите? Кажи сега те са привидно изключително различни. Нали, една от причините да ги избера, че са различни. Нали, не искам да се препокриват най-малкото нещата. Но интересен факт, сега съвсем ще звуча малко така, като... е, че всъщност Малкият принц, вече ви казах, че е издаден през 1943 когато Екзюпери е на 43 години. Фермата на животните е написана през 1943, а в тази книга Захари Зограф умира на 43 години. Тоест, тук имаме нещо много интересно, че и трите книги са свързани с числото 43. Сега продължаваме това, което още повече като почна да дълбая. Това е много интересно как това е някаква подсъзнателна връзка във всеки един от нас. Подсъзнателно съм ги свързала по някакъв начин. 4 и 3 е 7. Сега за 7 всички знаем. Светът е създаден за 7 дни. 7-те смъртни грях. Но във всяка от трите книги числото 7 също е изключително важно, защото в Малкия принц всъщност това, което говорихме вече, за 7-те планети, които са олицетворението на 7-те смъртни гряха и това, през което той преминава. Тук всъщност са едно от основните неща в тази книга, са едни 7 закона, които животните пишат как живота трябва които трябва да спазват, нали? Да бъдат равни. За обществен ред. Захари Зограф всъщност заминава на 15 години, когато на 15 години заминава на Горбет, нали, и се връща 7 години по-късно, на 22 години, когато вече християни омъжена за брат му. Така че много интересно как... Символика на числата. Да, символика на числата. Тези книги всъщност се оказват по някакъв начин свързани. Не ги свързва с възрастта 43, а по-скоро с съчетанието 4 плюс 3, 7. Може и с... Аз тръгнах оттам, че са написани... Едната е написана през 1943, другата е издадена. После сетих, че на 43 години, пък той, че на 43 я пише, 4 и 3, 7 и така ги. Интересно, подсъзнателните връзки на човека всъщност. Вероятно за това всъщност ги избрах точно тези 3 книги. Със сигурност няма нещо случайно. Ние имаме благотворителна библиотека и ти ще дариш една от тези книги. Нека да кажем коя е тя. Понеже съм първи гост и считах, че трябва... Малкият принц просто трябва да присъства в тази благотворителна библиотека, защото тя за мен е като една библия. Мога да прочета. Няма да го четеш. Няма ли да чета? Добре. Си остава, то ще остане тайна. Тези книги ще бъдат всъщност разиграни на търг в края на сезона и всички средства, които съберем, ще бъдат дадени за благотворителна кауза.
Също така искам да спомена, че имаме и благотворителна кауза с читалището Луи Брайл. Всъщност това е едно партньорство, в което ние ще дарим половината от средствата събрани чрез излъчване на епизодите в Patreon и ще издадем книжки, любими детски книжки за деца с зрителни проблеми. Страхотно. Деца. Това е страхотна кауза, наистина. Ще има и още много такива каузи. Нека да... Благодаря ви, че бяхте тук. Ще има и още много такива каузи и със сигурност ще разберете още повече за тях в социалните мрежи на България чете. Аз ви благодаря, че бяхте с нас. Сега ще се отдадем на сладки приказки и хубаво вино тук заедно с нашите гости. Благодаря на Анастасия Левардашка, която беше с нас. Благодаря на вас, зрителите, че бяхте с нас и до скоро!